Давай. Давай. Стига. Давай, пълен. Бяхме назад. Стига. Дай пак. Стига, дай лото. Дай пълен. Десен. Дай напред. Дай, бавно, дай. Ти си. Връщай, без да връщаш, ще давиш помощите. Връщай. Дай, спрей. Дай, браво, давай. Лента. Не бе, да внимава просто. Той неговото ли? Давай. Сега. Пълен 10 назад. Дай. Да, зой, блядь. Ясно много. Дай. Сега. Айде сега. Давай, ти сега. Дай, пълен. Давай. Сега. Пълен дясно назад. Сега. Давай. Да дойдеш на гърба на канала иска. Давай. Стига. Пълен ляв. Назад колко можеш. Дай. Стига. Време. Мариан, къде? 11 минути. Имате още 14. Време, какво се чуеш? Ще го ползваш ли? Публиката настрани, ако ще ползваш. Ще го ползваш ли дървото, бе? Публиката настрани. Томка, като не слязат гумите долу, няма да свиваш. Дай сега пълен дизел. Още малко. Сега, край. Като слязат долу, имате маневри, мотажите напред. Кой? Дай. Да. Стига. Дай пълен дизел напред. Пълена. А така. Дай. Стига. Чаро, меката те търси долу, на другата зона. Да вика да отидеш. Дай още ма. Да, дай пълен дизел. Дай. Стига. Няма стане пълен пак. Дай. Дай пак. Дай. Дай му кажеш отпред, стал. Отпред. Само отпред. Не, чупи още на маневра и тогава ще стане. Още, да си свил. А така. Айде сега, пълен. Публиката на вратата на ветерината. Дай зарем блокаж, дай, стига би. Дай сега пълен, ляв, малко назад, зарем блокаж и само. Стига. Пълен към мене, зарем блокаж и само, нали? Дай. Всичко точно, няма проблем. Огън съм, дай назад. Стига. Още малко. Стига, пълен. Дай. Ти си бавно да не получиш, да види пълен. Дай. О, не! Няма бе, няма тебе. Има шанс да повърнеш. Дай малко. Може ще се качи, бе. Излитай ви. Малко повече, да се първа. Дай. Стига, гътна, бойте го малата, дай назад. Край.
Дай втора, дай газ. Газ.